Здравейте! Току-що си взехте най-новият iPhone, предполагам. А каква е причината? Защо iPhone? Причината е, че съм фен на iPhone на няколко години вече и също много ми харесва дизайна, самия телефон, обожавам марката и много гледах по-скоро Стив Джобс, много показвам история и наистина смятам, че това е един прекрасен телефон, който ще бъде много реално ползва. А преди това сте ползвали също iPhone? Да. Винаги iPhone? Да, вече от 2012 година. И сега взимате най-новият iPhone. А коя функция най-ви харесва в iPhone? Има ли нещо, което най-много харесвате? Цяло всичко ми харесва. Самият дизайн най-много ме впечатлява, защото виждам, че е много стилен и елегантен. Много стилен и елегантен и всичко много ми харесва. Харесва ми камерата. Всичко цяло много фенси за мен. Така че мисля, че е комплексно. Отдавна ли чакахте днес, за да си го вземете? Ами премиерата световната беше наскоро, така че много се радвам, че Excel, като представител в България, първи ми дава тази възможност да докоснам до телефона, така че смятам, че това е много добре. Бихте ли го показали? Как изглежда? И то ще го копирате. Просто кутийките да покажете. Елегантно.